разговарям и с усмихнатата Нася Димитрова след полуфиналната победа за Купа България на Левски, 3-1. Честита победа, честит финал. Все пак защо 3-1, а не на 0? Ами може би в третия гейм се пропуснахме малко и решихме, че вече матча сме взели. И на това го отдавам. Не че сме починили ЦСКА, просто се отпуснахме. Резултата беше 20-18 и не успяхме да се отвориме. И с това се стигна до четвърти гейм. Едни хубави 19 точки от теб. Как ще коментираш своята игра? Ами, може още повече. Скромно, може повече. Може би утре. Ами дай Боже. Утре сме на финал срещу Левски или Славия, матч, който те първа ще се играе. Имаш ли предпочитания за съперника? Ами нямам никакви предпочитания. Който и да дойде, мисля, че това ще стане много спорван. Защото всеки ще се бори за купата и ще стане хубав матч. Добре, желая успех. Благодаря.